ще се свири там. Летяха дните. Се свири на гробищата, господине. Не заради закони или заради това, че те е оставила жената или мене е оставила жена ми. Не заради това, че днеска не мога да имам 1 милион, а ми трябва 2 милиона. А заради това, че дните ни са преброени, като на една еднодневка. Днеска те има, вика, старите хора, утре няма. На мене също. Благодаря ви, много трудно съм, госпожо. Това, което казва